Приятно ми е да ви представя изпълнителният директор на Първа градска болница в София, доцент Михаил Николовски, дългогодишен уролог, който от около година оглави Първа градска болница. Сега вече в качеството му на здравен мениджър имам няколко въпроса към него. Доцент Николовски, според вас, вече от тази гледна точка, кой е основният проблем пред нашата здравна система? Добър вечер и благодаря за поканата. Основният проблем пред нашата здравна система е недостатъчното финансиране на самата здравна система, поради различни причини. Освен това, здравната каса създава доста ограничения на лекарите и доста ограничения на самите пациенти, което води до затруднение на лечебния процес. Същевременно квалификацията на самите лекари е доста добра, но трябва да има доста средства, които да бъдат инвестирани в тяхното обучение, тъй като те изпълняват една високохуманна професия, която изиска постоянно възстановяване и постоянно възобновяване на знанията, а нашите специалисти са много добри и като има проблеми с заплащането, те намират място в чужбина, където могат да бъдат реализирани техните възможности при по-добро заплащане. Как тогава вие, като ръководител на тази голяма софийска болница, мотивирате хората си от екипа и лекарите, и медицинските сестри, лаборанти, техници да остават на работа в болницата, а не да тръгнат по света? Първа градска болница е в групата на 5 най-големи болници в държавата. Поставихме ясни правила на ръководство и на работа в Първа градска болница, което доведе до подобряване на резултатите, и основните принципи, които въведохме, са промяна на заплащането на медицинския персонал в Първа градска болница. Това означава, че ние спазваме принципа на солидарност между лекарите и между медицинските сестри, т.е. всички хора им е гарантирано заплащането на основните заплати, класове и прослужени години, а от тук нататък допълнителното материално стимулиране по клинични пътеки се разпределя пропорционално от заведош отделенията в Първа градска болница на персонала, на тяхния персонал. Заведош отделенията в Първа градска болница са най-добре запознати с труда и възможностите на хората в тяхните отделения и по този начин, разпределяйки средствата по тяхно усмотрение съобразно истинските реални резултати на отделните членове на колектива, се получава по-добро стимулиране на лекарите и на сестрите. По този начин те водят повече болни, стремат се да бъдат по-изрядни и да лекуват по-добре. И това рефлектира в крайна сметка върху здравето на хората, защото когато един лекар е мотивиран и работи от душа и сърце, ето виждаме кадри от хирургията, от операционния блок, обновения операционен блок на Първа градска болница, разбира се, това е изцяло в полза на пациентите. Какво друго успяхте да постигнете в един мини модел на здравната система, какъвто е вашата болница? Какво направихте през тази година? През тази година установихме ясно какви са правилата, променихме правилата, установихме какво е положението и започнахме промяна в лекарствената политика на болницата, като намалихме излишните лекарства при наличието на въведохме нови лекарствени средства, въведохме достъпност до всички пациенти, до всички видове лекарствени средства, който подобри възможността на пациентите да бъдат лекувани по най-модерен начин. Започнахме да създаваме условия за работа на лекарите и условия за лечение на пациентите, като подобряваме комфорта и функционалността в здравното заведение чрез основни ремонти, които започнахме чрез дограма и сега на 2 от основните етажи на болницата, на основните отделения. Другото, което ние се стремиме, е закупуване на нова апаратура и тук трябва да благодаря и на Столична община, тъй като доста от апаратурата беше закупена със средства от Столична община, а тепърва имаме да закупим ядрено-магнитен резонанс, който ще бъде първия в общинските болници на модерно, на съвременно равнище. По този начин ние ще имаме възможност да увеличиме диапазона на
лечебния процес в болницата. Известно е, че имате и рехабилитационно-възстановителна база на Драгалевци. Там какво развитие ще има? Това е една прекрасна местност, където се разполага базата, но може би иска по-сериозно обновяване. Първа градска болница има възстановително-рехабилитационна лечебна база в Драгалевци, в полите на Витоша, където се лекуват и се възстановяват хора след различни възпалителни, ставни, неврологични заболявания по клинични пътеки. Сега искаме да сключиме договор за проект, който да въведеме възобновяеми енергоизточници, алтернативни, за да можем да намалиме средствата, които са необходими за поддръжката. И ние използваме по този начин базата за увеличаване на клиничните пътеки, по които се лекуват в болница. Приемате ли болни от други градове на страната или само софиянци? В първа градска болница се приемат болни от цялата страна, оперират се от цялата страна, без да има допълнително заплащане. Това са по клинични пътеки, които са установени и са приети в държавата, и хората от цяла България пристигат и се лекуват в нашата болница без да чакат, а когато има наплив голям в дадени отделения, въпреки даването на дати, ние не сме върнали нито един пациент за лечение. Доцент Николовски, защо решихте да се включите в политиката? Аз съм лекувал 30 години различни болни от цяла България. От една година съм мениджър и управленец на едно голямо структурно звено, каквото е Първа градска болница, и смятам, че от лечението на конкретен пациент имам вече опита, за да мога да променя системата на здравеопазването или да участвам поне в промяната на системата на здравеопазването, за да може по-голям брой пациенти да бъдат облегчени при тяхното постъпване и лечение в страната. С какво точно ГЕРБ ви привлече като политическа сила? ГЕРБ е новосъздадена партия на млади хора и на ентусиазирани и на кадърни хора. Има в нея такава политика, че се канат най-добрите специалисти, изявените специалисти в различните области, а същевременно здравеопазването е един приоритет на партия ГЕРБ, и хората, които ще работят в партия ГЕРБ и в политиката, която е свързана с различните отдели на обществения и икономически живот на страната, ще успеят да променят в тяхните си области по различните политики положението в страната, за да може българските граждани да бъдат по-добре в техния живот, и смятам, че това нещо те скоро ще го усетят. Благодаря ви, доцент Михаил Николовски, изпълнителен директор на Първа градска болница в София, който сега е кандидат за народен представител. Смята, че може да мине от равнището на управлението на една болница на по-високо равнище, като човек с 30 годишен опит в българското здравеопазване.